Живописна изложба Димитър Добрович, познатият и непознат, ще бъде открита в залата за временни изложби в художествената галерия в Казанлък на 5 юли от 18 часа. В Казанлък са представени 40 творби на художника, елеофотография, авторски творби и копия на картини с антични и библейски сюжети, собственост на художествената галерия в Сливен. Целият житейски и творчески път на Димитър Добрович преминава далеч от родния Сливен. 4 години той се обучава в Цариград, 11 в Атина, следва 45 години в Рим, Италия, сред картините на големите италиански майстори. Смятан е за първият наш живописец, получил академично образование. Патент на Димитър Добрович е елеофотографията, творчески и технико-технологичен експеримент при престоя му в Италия, но с корени природоначалниците на гръцката фотография. Значи това е върху фотографията, той живописва. Тогава е черно-бяло, разбира се. Прави от фотографията живописна картина. Даже нарича това метода Добрович. Да? Действително, той е изобретател. Ако може да говорим за някои изобретения, но той го прави пръв. Тук са... Европа или пръв изобщо. Не, никъде, да, никъде другаде не е правено такова. Точно, да. Значително. Той е първият. Той е, негов е и терминът. Елеофотография. Негов е терминът. Е, тази част тук са авторските му неща. Това. А чисто художник, без, няма фотографии, няма хватки, няма челън. Ето тук тези портрети основно, тези композиции. Неговата първа изложба е изобщо първата изложба на български живописец, която се урежда в Народното събрание на 2 юли 1893 година, веднага след завръщането му в България. Показва оригинали, показва копия на творби от европейски майстори, показва елеофотографиите си. Изложбата с творби на Димитър Добрович ще остане в художествената галерия в Казанлък до 3 август.